Победа, коментара ви за матча? Признахме по най-добрия начин. В матча явно се взехме полука от предния матч. Вложихме това, което трябва да вложим на този етап, защото ние първо изграждаме нов отбор. Моята цел е така с екипа да направим Спартак Варна разпознаваем. И всеки един зрител, който дойде да гледа, да знае това е отбор на Спартак. Имаше и доста футболни достоинства, но се личи, че сме още в началото и има моменти, в които се огъваме. Но имаше много хубави неща, днес ми харесаха и как излизахме от пресата. Бяхме смели, бяхме агресивни, но мисля, че без топка, само първото време, бяхме така доста добре разгадали, въпреки че Арда направиха една промяна. Мисля, че момчета се справиха. Така да второто поредно предполагам, че имаше още какво да желаете, макар че имаше така доста ключови ситуации, примерно като ситуацията за Лесник, който можеше да реши матча рано през второто половина. Вижте, няма треньор, който да каже да се прибере. Това е психология, тук е менталитет. Личи се, че ще ни трябват няколко футболисти, но аз не мога да се отплача това, което е в момента. Момчета дават всеки един матч, изключвам Славия. Въпреки че там си помислим, че ще се подадем два пъти и ще го вземем матча. Няма как да вземеш матча, ако не дадеш битка. Лично на мен, господин Томаш, ми е много любопитно, защото знам, че чакате нови играчи. Ще промените ли системата, която те доведат? Защото аз така съм останал впечатлението, че ви обичате една друга система, не е тази ваша. Намерили то ще, вижте, в времето и аз се научих да бъда гъвкав. Намерили то ще футболисти, да, на 100%. Ще променя. Ще отиде към 4-3-3. През второто по време така, приехте играта в половината. Имаше ли доста сериозно? Всяка не успяха да отбележат, но... Отговорих на това въпрос. Не, мисълта... Няма треньор, който да прибере отбора. Това е така на по-съзнателно ниво от футболистите, но с нуждите от освежаване мисля, че се справихме. Това, което направи, поне на мен впечатление, господин Томаш, не са ли твърде много тия 14 картона за това матч? Ако някой не гледа този матч, ще каже, че тук е било върха на грубостите. Точно това казах отвънка на вашите колеги. Само колегата вашия не е бил получил картон. Аз видях и доста положителни неща и съдята не трябва да се превръща в главен фактор, но аз никой не коментирам съдиите, не искам да... Така е видял, така е осъдил. Много приятно впечатление оставя едно момче, което пуснахте от резервната скамейка. Знам, че не обичате да отличавате играчи, но Матео Петрашилов просто имам чувство, че залепна в момента, в който го сложихте. Така доста от привържениците останаха изненадани от техниката, която показва за централен защитник и да не говорим за удара, който той направи към края. Вижте, всички футболисти, новите футболисти, които сме ги взели, имаме идея. Матео е момче за бъдещето, да го развием, собственика да възвърне някакви средства. Видяли сме, че той притежава нужния потенциал. Надявам се с търпение, с време да успеем да развием неговите качества. Наистина това, което казвате, да, но той ще мине неминуемо през процес, който трябва да се адаптира. Ще направи някой слаб матч. Ние трябва да сме готови за това нещо. И накрая последен въпрос от мен. Знам, че очаквате един доста интересен вътрешен халф. Кога може той да се озове действително в Спартак? Аз искам да е тук вчера, предната седмица, но неща, които не зависят от нас, аз го казах предния път, там зависи от документацията. За Ботев Пловдив вече мислите ли? Ще оставя момчетата днес да се насладят и нямаме лесен матч. Всеки един матч ще бъде доста труден, така че да, Ботев е с доста добри футболисти. Знам какво е там, така че ни чака поредния труден тест за нас. Благодарим ти.